след малко напред, съпътстващи пътници, влезте в портала на земните начала. Едно възнаграждаващо преживяване. Устройството за ускорение понякога ще заяжда, но не се притеснявайте. Спирачките са много добри. Търсите бъдещето. Ще вдигна завесата на времето. Това е вашата съдба. Погледна в очите ми. Съдбата ти сега е отвъд портите на смъртта. Ти беше добър там. Беше много, много добър. Добре дошли обратно. Вие влязохте в обсерваторията на бъдещето. В такъв случай дори не е нужно да ви казвам, че бихме искали да останете седнали, докато вашия транспорт не спре напълно.